Venom, Let There Be Carnage е продължението на хитовия филм от 2018 година с участието на Том Харди, Мишел Уилямс и а, Уди Харлсън в ролята на Карнич. Преди да, да мина към самия филм, искам да кажа няколко думи за неговия предшественик за този от 2018 година. Не знам дали съм говорил за него, но искам да кажа, че това е един от филмите, които когато бяха обявени, имаше цяла орда от хора, които крещяха от дъното на душата си, че не може да се направи филм за Веном без Спайдермен. Всички знаят, че те вървят ръка за ръка. Аз бях един от тези хора и бях изключително скептично настроен към проекта, но финалният продукт, макар да е пълен с проблеми, успя да ме убеди, че подобен проект е възможен и а, макар да е пречупен през една странна призма, където хумора измества хорара и трилър, елементите от героя, нещата работеха за това, което са. И филмът беше, отново казвам, пълен с проблеми на сценарно ниво, въобще на драматургично ниво, като актьорска игра и изпълнение. Но също времено пък имаше така един голям сейвинг грейз в него. Тази Buddy Cop екшн комедия между uh, героя на Том Харди, Еди Брок и съответно Веном беше направено по изключително интересен начин, беше наистина забавно, интересно и всъщност това беше гръбнака на целия филм, който го спаси от пълен провал. Съответно, Venom беше рендериран по един великолепен начин и стоеше наистина чудесно на екран и аз това исках и да видя, това и получих от филма. Та, оставяме с някакси над смесени чувства. Исках да видя повече от тази селена. Идеята беше Sony да направят нов франчайз, който да е центриран около симбиота. И като за първи опит нещата работеха като за PG-13 версия, въпреки че всички искаме да видим R-rated версия. Но искаме да видим още от това. И ето, че 3 години по-късно, благодарение на COVID, за който трябва да благодарим, филма беше избутан няколко пъти и най-после той направи своята премиера на 1 октомври. Аз имах възможността да ходя да го гледам на предпремиера на 30 септември на IMAX и препоръчвам да го гледате на IMAX, ако ще го гледате. И филмът, трябва да ви кажа, че ме остави отново със смесени чувства. Имаше страшно много неща, които харесах и съответно такива, които не харесах. А, филма като цяло следва битовете на предшественика си и започва там, където предишния приключи. Еди Брок все още се опитва да живее с симбиота и се опитва да, да, му, да му наложи правила за това какво може и какво не може да яде. И съответно пък Клейтъс Касиди, който е изигран от Уори Харлсън, е сериен обиец, който е изправен пред смъртна присъда и съответно той иска да получи интервю от Еди Брок с цел да получи своето опрощение и всъщност да се спаси евентуално от чакащата го участ. И мисля до тук да спра относно сюжета, няма да влизам в спойлери, някои от вас читат всяко малко нещо за спойлери, което е окей, okay. само набързо нахвърлям штрихи около сюжета. Бързам да кажа, че визуално филма изглежда малко по-различно от предшественика си. Тук режисьор е Анди Съркис, който знаем, че се подвизава не само като актьор в последно време, но и като режисьор. И... Макар голяма част от сцените да са заснети много добре, все още се лечи неговата несигурност зад камерата. Имаме страшно много моменти, където а, нямаме толкова общи планове, а по-скоро близки планове, които са насечени с бърз монтаж. Съответно, от това страда текшън сцените и най-вече тези, където виждаме две Микарнич да се бият. Много моменти би било добре камерата да се дръпне назад, да видим какво се случва. Вместо това героите толкова бързо се движат, че камерата се опитва да ги гони и да ги настигне, за да може да видим какво всъщност става. Съответно, компенсира веднага с някои наистина великолепно направени кадри, където виждаме в профил двамата симбиота и как се бият. Като цяло, бих казал средно ниво, то това ми е мнението и за филма като цяло. Просто ме яче. Съркис можеше тук наистина да се раздвижи повече, както като режисьор да покаже повече майсторство, а също времено е доста посредствена, но за сметка на това Съркис като човек, който има доста силен бакграунд с motion capture и с това как всъщност героите, които той представя са хор... герои с двойствена личност, и всички знаем как той направи великолепен амгъл във възстелина на пръстините и а, аз бях сигурен, че той ще докара нещо уникално в този филм, когато става въпрос за двойствената личност на тези симбиоти, и бях прав, наистина тук има една идея по-добър диалог, по-добра драма между Еди Брок и Веном, съответно между Касиди и Карнич. И нещата наистина работеха на много нива в някои от тези сцени. В също време, на историята е доста клиширана, ако някой от вас е чел комиксите и по-конкретно Максимум Карнич, който е великолепен комикс, там има някои страници, които Съркис директно е взел от комикса и ги е пляснал на екрана, специално когато говорим за първата трансформация на Клейтас в Карнич наистина има доста намигвания към комиксите, към Little Protector и въобще към Venom сагата от анимационния сериал от 96-та. Има много интересни неща за феновете на комиксите на героите, които съм сигурен, че веднага ще хванат и ще засекат, ще кажат, аха, тия хора са чели, наистина и са ам, са си правили проучване, не са правили нещата просто така, имало е умисъл зад някои от а, кадрите. Ам... Също време, но искаме си да говорим малко за Еди Брок и за Том Харди. Аз винаги съм казвал, че харесвам Харди страшно много и според мен той е чудесен избор за Еди Брок, но за съжаление неговата актьорска игра на мен лично не ми допада особено и е малко хитър мис. За някой може да работи, за други не. Аз съм някъде по средата, има някои моменти, в които наистина хумора работи великолепно с... срещу Венъм, но съответно има и много моменти, където шегите въобще не попадат в десятката и са доста неловки, бих казал. И... А минаваме към клета и към Карнич, все пак това ми е един от любимите злодеи и може би нещо, което чакам повече от много други проекти тази година, и със сигурност исках да видя такъв злодей на екран. Ам, преди да кажа какво мисля за него, държа да отбележа следното. Много хора казват, че а, още когато видяха, че Venom ще има PG-13 рейтинг, когато видяха първия трейлер и всички веднага дигнаха ръце и казаха, о, не, това няма да бъде достоверно спрямо комиксите, ще бъде ужасно, Карнич трябва да бъде R-рейте, трябва да е мрачен филм за сериен убиец, който името му Карнич в превод означава, ако не би трябвало да бъде наистина брутален хорър филм. Аз съм съгласен с всички вас и аз искам да видя такъв филм. Много ми се иска, повярвайте ми, но тъй като корпоративната машина, наречена Sony, държи правата на тези герои и те правят каквото си искат с тях, напълно не е очаквано от наша страна, ние да очакваме от тях, че те също ще хванат такива герои и ще направят толкова нишов Uh, R-rated филм, който ще бъде само за конкретна група хора. Напротив, те влагат 110 милиона долара. Това са страшно много пари. Влагат ги в нещо, в което те искат да се убедят, че ще стигне до максимално много хора. Оттам идва и PG-13 рейтинга. И искат максимално много очи да видят този филм, за да могат да направят повече пари. Това е бизнес стратегия, ние не можем да ги виним за това нещо. В този ред на мисли за това, което е този филм, а той е една PG13 версия на Карнич и Venom, където хумора измества голяма част от екшеня от трилъра, от хора-елементите. И за това, което е филма, той работи и Карнич изглежда прелесно, превъзходно. В някои от сцените просто а, не мога да повярвам колко добре е моделиран и рендериран. Симбиота, имаше просто великолепни кадри, особено в финалната битка в църквата. Няма да влизам спойлери там, но имаше някои наистина просто смазващи моменти, визуално как изглеждаха, много готически, много мрачни и държа да кажа, че. А, има... Аз съм очуден, че този филм е получил PG-13 рейтинг, защото те са се измъкнали с страшно много неща. Лечи си на моменти, как, когато а, някой симбиот захафа главата на човек, няма абсолютно никаква кръв, или пък има много бърз а, кът, монтажа веднага сменя към друга сцена. Лечи си, че е имало моменти, където се е рязало страшно много, само и само да се доближи до PG-13 рейтинга. Но ако това са два... диапазона на PG-13 и r rated те са страшно близо в този филм. Много близо. Бих ви би казал, че е една сцена с кръв ги дали от това да бъде R-rated филма. И нека не се залъгваме, комиксите са скарни, или поне тези, в които той се е появял за първ път, са PG-13. Те не са R-rated. Последствие вече някои артисти, ако са правили по а, така, възрастно ориентирани комикси с повече кървище и черва и така нататък, това може би вече отделен въпрос. И на мен ми се искаше да видя по-мрачен филм за него, повярвайте ми, но за това, което е този филм, мисля, че а, Съркис и компания са се справили добре. Лечи си на моменти как екипа не е имал време да довърши ефектите и както в някои моменти Карнич изглежда чудесно с неговата червено-черна гама и цветовете са доста така пъстри, изкрящи и напомнят за тези от комикса. Също време в някои други кадри тези цветове се губят и по-скоро цветовете по симбиота са леко кални, кафеви да не кажа, изглеждат недовършени и както казах бързите движения, скоците от една сграда към друга сграда и неспособността на камерата да лови тези движения аккуратно наистина нараняват финалния продукт и а, аудиовизуалната презентация. И в един момент се хващаш как за а, няколко секунди тук или няколко секунди там ти не виждаш нищо от това, което се случва на екрана и само чуваш някакъв шум. И визуално това наистина не, не беше добре и можеше да се оправи според мен. Ури Харлсън е не чудесен. Чудесен Аз направо бях а, а, изненадан колко добре е пасна в ролята на Кледа с Касиди. Като бях по-малък, не знам защо, но винаги съм си мислил, че Джим Кери би направил чудесен карнич. Знам, малко тъпо, но от друга страна пък съм сигурен, че той е може да направи нещо интересно с героя. Както и да е, бързам да кажа две приказки за Наоми Харис, която играе Шрик, която също е герой от комиксите. Тук нещата са доста зле, бих казал. Тя е само штрихована като герой и няма нищо интересно в нея, което да задържи вниманието ви като зрители. Като цяло историята и за Карнич, и за нея, доста, доста са чизи и в комиксите е така. Не е като да си измислили нещо, което да не е акуратно спрямо комиксите, просто um, самия герой не, няма дълбочина. И, и това е окей, okay, защото тя е само един под девайс, който придвижва сюжета напред. Има една, не бих казал даже арка, по-скоро полуарка, където всъщност тя гони отмъщения за един от героите. Um, и също така е интересна динамиката в това как нейните сили, с това как тя може да крещи и да прави тези соник вълни. Uh, всъщност uh, може да нарани нейния не е близък и също време имаше много добра динамика за това как е използвана нейната сила, без да влизам в подробности естествено. Вишел Уилям се появява отново за кратко, виждаме някои от поддържащите герои от предишните филми, нищо кой е знае какво, Стивън Греем е нов герой, който играе ролята на Малиган, който също е герой от комиксите. Uh, няма да влизам в спойлери за него, но ще кажа, че той е много важен герой за историята и той също не остави кой е знае какво впечатление. Като цяло, както в предишния филм, така и в този гръбнака, опората, която държи този филм да не се сгромоляса е Том Харди и Венъм. Тяхната взаимовръзка, техните отношения и бих казал, че тук навлизаме още по-надълбоко в това какво е Харди да живее в апартамента с Венъм и да се опитва да го накара да се държи най идея малко по-човешки, докато Венъм всъщност иска да избяга от тази черупка и да бъде себе си и да еде каквото види наред всичко живо. И Имаше страшно много, не само комедийни моменти, но и някои по-драматични моменти и беше много интересно да се види техните отношения и за това как те могат да прогресират, как могат всъщност да спрат за момент и после да продължат. Това беше наистина много приятен, приятно като цяло. Бързам да кажа за в Филма пише, че е 97 минути, но повярвайте ми, той е не повече от 85. Страшно кратък е, което от една страна много пъти сте ме чували да казвам, че бих отрязал 20-30 минути от даден филм, прекалено дълъг и така нататък. Тук имам обратния, обратното оплакване и то е за това, че филма може да спечели от още 10-15 минути. Срамота е да имате карнич и да не дадете още 10-15-20 минути за по-добър характер, развит, заклейта с. Касиди, се пак той е сериен убиец, може да се покажат много повече неща от неговия бекграунд, повече мотивация за него и за Шрик. Можеше да има къде, къде още повече неща. Филма не е, е нужно да беше 2 часа и половина, но като нищо можеше да бъде 100, 110 минути, дори 2 часа да удари, нямаше да има никакъв проблем и от това само ще ще да спечели. По принцип се радвам на филми, които темпото е много бързо и буквално в филма, ако мигнете, ще изпуснете част от сюжета. Харесвам такива бързо, бързо развиващи се и динамични филми, нямам нищо против тях. Супер са, но тук наистина си лечеше, че работата е малко претупена, страшно много рязани моменти. Сигурен съм, че когато излезе буре, ще има доста изтрити сцени, които ще гледаме. И много би ми било интересно. Това е филм, който си плаче за една режисьорска удължена версия, която да е r rated както стана с много други комиксови филми в последно време. Този филм си плаче за такова нещо и според мен тогава феновете ще могат да бъдат задоволени, макар и в домашни условия, да гледат тази r rated версия. Не казвам, че има такава, никой не е потвърдил. Просто ми се ще да го видя точно за този филм. И ам, като цяло. Това е основното ми ревю за филма. Бързам да отметна, че всъщност в момента в Rotten Tomatoes оценката е 59%. Моята оценка е малко по-различна. За първи филм бих дал 5 от 10, докато за този бих дал 6-6,5 от 10. Наистина една идея по-добър, но с същите проблеми. И както се базиках и с едни мои приятели, ако проблемът имаше форма и тя беше кръг, то филмът е едно швейцарско сирене, кръгчета навсякъде, но е вкусен. Вкусен е за гледане, ако си парите по комиксово кино, ако си парите по блокбъстери, по такива чудовища и по такива фентези неща, според мен ще ви хареса и със сигурност си струва да се гледа на кино. Ако решите да го гледате вкъщи, това също е файн, Просто за такъв тип спектакъл, според мен си струва да дадете парите и да отидете на IMAX. И а, за тези от вас, които не им е харесал първи филм, не го гледайте. Според мен няма да спечелите кой знае какво. И а, това е като цяло оценката ми. А, предпочитам да, да спра до тук. Като цяло това беше ревюто без спойлери. И а, мисля, че това е достатъчно за всички от вас, които не са гледали филма. Сега ми се иска да навляза малко в спойлери само за няколко минути и да кажа няколко неща за пост край сцената, защото това беше една от най-дискутираните теми в интернет пространството за последните няколко дни. За тези от вас, които не са гледали още филма, сега е момента да спрете видеото. За тези от вас, които не им дреме от спойлери или пък вече са го гледали, може да продължавате. Пак казвам последно предупреждение, влизаме в спойлери. по сцената на филма беше много интересна. Аз не си я спойнах предварително и бях изключително изненадан до някъде. В смисъл всички знаехме, че рано или късно Спайдермен ще се появи. Това беше пределно ясно. Въпросът беше как ще се получи това нещо. И тази сцена беше за, в рамките на минута, минута и половина ни дари толкова много информация, че мога да говоря половин час за нещо. Се опитам да синтезирам всичко в една-две минути. Беше ми интересно това как Еди стоя на леглото и всъщност Венъм беше готов да му покаже част от това как живеят симбиотите по различните планети и бях на ръба на седалката си, за да видя нещо по sci fi ориентирано, по-хорър, да видим още повече симбиоти. Нямах търпение да, да видим нещо такова, и в същия момент се случва нещо съвсем различно, което пак беше достатъчно интересно. Виждаме как се променя времето, обстоятелствата, самата ситуация. И виждаме, че всъщност Venom 2 се развива успоредно с Spider-Man 3 който ще се излезе сега декември месец. Всички видяхме в Тревора как той е кара Доктор Стрендж да направи заклинание, с което да направи така, че света да не знае, че а, той е Питър Паркър. И всъщност филма се развива успърно с Spider-Man Far From Home и с Spider-Man 3. Също те не обясняват много дали е свързано точно с това, въпреки, че дават Spider-Man на екрана и всички си мислим, че е свързано с Spider-Man 2, но нека не забравяме, че в Локи и в TV шоуто а, накрая Силви беше тази, която всъщност уби а, този Канг. И всъщност тогава се получи този пробив в мултивселената, така че може би това, което виждаме в Веном, идва от Локи, а не толкова от Спайдърмен. И все пак, виждаме Спайдърмен най-после на екрана и как Веном всъщност облизва екрана и няма търпение да го убие. Това беше изключително добър сетъп което означава, че най-вероятно в а, следващия филм, в третия филм, сигурно ще се казва Venom vs. Spider-Man и ще ги навържат най-после героите, ще се съберат заедно. А, изключително, естествено, всички чакаме с нетърпение да видим този сблъсък. Аз като фен на двамата герои искам да ги видя как се бият на екран. Този Venom изглежда прелесно в сравнение с този на сам Рейми от 2007, който се опитвам да забравя. А, наистина би било интересно, хареса ми тази по-скрай сцена, харесва ми обаче по-скоро това, че Sony вселената, която се очакваше, че ще бъде абсолютно детачната от MCU-то, изведнъж се оказва, че тези две вселени са заедно в едно. Това не е официално потвърдено от никой, но на базата на това, което видяхме в тази пост-крайс сцена, изглежда така сякаш Venom вече официално е в MCU-то. И, и, няма, няма спор по тази тема, защото знаем, че Spider-Man е в MCU-то, той е стъпил с един крах в MCU-то, с другия е в Sony и сега заради тази по скрай сцена вече и Venom се едно, че се води част от нея. Дали това въжи за Morbius и въобще за други проекти, които Sony готвят, те първо ще разберем, но всичко това ми говори, че най-вероятно Том Холан ще предподпише договора си за още няколко филма, според мен Sony ще искат той да бъде запазен, за да може да се изправи срещу Venom. Но мисля, че ще има още няколко филма преди това да се случи. Все пак до Веном 3 има доста време. Том Харди вече е подписал договор и ще участва. Um, интересно би било да видим как ще се развият нещата там. Оставам го до тук и само искам да спомена, че е герой на Малиган, който накрая блесна с тези сини очи и каза Монстърс, uh, той в комиксите се превръща в uh, този вилън, който се казва Токсин. И макар да не е нещо кой знае какво, със сигурност са го запазили за трети филм, така че ще видим и там какво ще измислят с него. Аз лично бях fine, whatever. Но много тъжно, че Карнич толкова бързо го премахнаха. Според мен беше хубаво да видим още повече от него, можеха да го запазят за още едно продължение. Все пак той е много по-любим герой, даже от Веном за някои хора, така че наистина тъжно, че толкова бързо го дисмантълнаха и някакси са така го разкараха. Но, както и да е, това, което беше с него, също беше супер. Интересно ми е вие какво мислите, какви са вашите коментари за филма. Споделете ги отдолу, абонирайте се за канала, ако се още не сте, дайте един лайк. И също така, въобще казвайте какво мислите и какви са ви предсказанията за бъдещето на MCU-то и на Sony-върса и въобще как ще се напаснат тези неща с spider -Man. Нямам търпение да чуя какво мислите. Ще се видим съвсем скоро отново на кино. Чао!